абсурд. Не мога да участвам в такива работи. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има материал. Пием, пеем, пушим, 3 в 1. Искам аз и ти в легло. Нека да съм ти седло. Аре, покажи ми бедро. Ти какъв беше, когато нямаше нищо? Нормален софийски дришльо. А още пушиш ли кошче? Питай ме некое друго въпросче. А че нямаш една стотинка, верно ли? Притежавам десетки левове. Кяри ме колко бритни. Ако не верваш, ела ме ритни. Мацки с цайси, 500 марки. Мацки с джанти, 19. Скри се, идва гост. 30 евро in the nose. Бих пинал един секс on the beach. Отих малко надоле до Петрич. Примоция в УНСС. 30 пита за 200 марки, едно прасе. Преса и партия жълта. Та плюва ална гълта. 3 в 1, дюбеци всеки ден. Рападжия, крадеци, джентълмен. Пушим 3 в 1, искам аз и ти в легло. С нощи вкъщи пиршество, аз пия кафе, а ти цвекло. Ти си писи, мацо голема, аз съм венци с 10 лева. Писти мисли, имам колега, само нека си аз да взема. Ще ти купим 2 сладоледа, нека пуснем гланта рамена. С пълна уста ми викам мерси, вдигам ръка и викам такси. Мацки винаги има жадни, смайни, имаме малки тайни. Южни душици непослушни, морски и софиянки, две отворени дърти чанти. Отварям скърцат панти, неочаквана комбинация. Не 3, а 2 в 1 фелацио.